За социална политика ще говорим в следващите минути, в предизборна ситуация, какви са предложенията и решенията, а и какво ще се случи след изборите на 4 април и то в условията на пандемия. За това ще говорим сега с Пламен Димитров, президент на КНСБ. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Аз не случайно казах в предизборна ситуация и след това, защото в момента много партии, включително и днес в нашото студио, обещават различни неща в социалната сфера, в икономиката и така нататък. Само че когато минат изборите, се очакват някакви действия. Как ще се гарантира, че това, което обещават, ще се случи? Този въпрос е за 1 милион долара ли, как беше всъщност въпрос. Наистина, обещанията преди изборите са доста щедри. Ние всъщност в меморандум, който приехме вчера на нашия виш орган, опитваме да покажем пътя и ориентирите, по които всъщност управлението на държавата следващите 4 години трябва да следва в икономически и в социален план. На първо място най-важният ориентир – конвергенцията на брутния продукт, т.е. на това, което произвеждаме с европейския такъв. В края на мандата, в 2025 година, ние смятаме, че трябва и можем да стигнем 67%. Сегашните от миналата година, по-скоро 19-та година, около 53-4. Сега може би сме на около 55 вече от средно европейския, което значи с подобно движение да се движат и доходите. Като проценти това, ако се измери и се преведе на разбираем език, тъй като това са през паритет на покупателна способност, чистим от инфлация, така нататък, доста сложни сметки, но това значи 2/3 от средно европейските всъщност показатели да постигнем 2025 година. Движението на доходите според нас в този контекст, в този сценарий, което значи поне 5% ръст на брутния продукт ежегодно. И това е постижимо дори от тази година още, ако се започне с целият пакет мерки и ресурси, които имаме. Значи между 12 до 13% ръст на средната работна заплата ежегодно. Припомням вече дори и в кризисната 20-та година, която отмина, ръста на средната работна заплата е около 9% и половина. Но вие искате тя да се изравни дори с сумата, която трябва да се издържа член на 4 члена. Да, това е следващия ориентир. Ние казваме, че за да постигнем устойчиво нарастване на доходите и наистина хората да усетят след 4 години различие, тъй като всички анализатори казват, че 67%, т.е. 2/3 от всички показатели, които се постигнат, ефекта на емиграцията намалява значително, т.е. хората предпочитат да се останат в къщи, отколкото да си търсят някъде навън на горбет бъдещето. Така че с подобно движение на средната работна заплата ние виждаме, че 25-та година тя може да надмине 2400 лева. И то е постижимо, отново казвам, обосновано с растежа на икономиката, която пък трябва да абсорбира огромни милиарди ресурси, за които тук политиците трябва да дадат много точни разчетите, 29 милиарда евро, които България има достъп от буквално от тази година още. Къде ще отиват и как ще гарантират тези проценти? Ние имаме някои идеи, няма да имаме време да влезем в детайли, но да речем скъсяването на веригите на доставки, това е ключова тема, което значи всъщност заради пандемията много от големите корпорации местят своите производствени мощности от Далечния изток по-към центъра, по-към тяхната майка. И това е шанса на България в момента с тези ресурси да привлече инвеститори, при това с по-нови и най-нови зелени и дигитални технологии, които могат да дават работни места с висока добавена стойност и тези заплати да бъдат постигнати сравнително лесно, което още едно число. Ако погледнем и минималната работна заплата, която все пак е важна за работещите бедни, около 800 000 души в България трайно са работещи бедни, от които 500 000 работят на минимална заплата, горе-долу 450-500 000 в месеците и в последните години. Това значи в крайна сметка, че минималната заплата трябва да расте с 17 до 18%, което значи около 100 лева, 100-120 лева годишно, което е постижимо. Ако Но видим... пак административно ли трябва да бъде увеличавана минималната работна заплата, както до момента? Вижте, ние отдавна водим този спор. За съжаление, последните 2 години не можахме да стигнем с работодателите до някакъв ясен механизъм. За пореден път се провалиха преговорите. Така че аз смятам, че докато се повдигне нивото на едно все пак прилично за Европейския съюз ниво, може би трябва да имаме съгласие в обществото, всички заедно как да я движим, не само между нас и бизнеса.
Забележете, държавата, която е преди нас в скалата, поне сме последни, както е ясно, е Латвия в момента вече, не е Румъния. Румъния е с малко по-различна минимална заплата, защото всички осигуровки и данъци се прехвърлиха върху човека. Нали? Работателят не плаща нищо там, затова тя изглежда висока, но всъщност нетния размер е далеч по-нисък. Но Латвия е преди нас с 430 евро. Нашата е 312 евро. Да, знам. Тоест, това разликите са доста сериозни. Затова това тук е престижна класация, която отдавна сме на дъното. Скоковите според мен трябва да бъдат с малко по-широк и по-бърз темп, за да стигнем наистина около 1200 лева според нас са постижими в 25-та година минимална работна заплата и съотношение, както виждате, около 50% от страната, за която директивата, която готви Европейския съюз за минималните работни заплати, всъщност ще препоръча поне 50% минималната да е от средата. Така че, но господин Димитров, обвързана логика искаме да видим и движение, което е постоянно. Но няма ли да срещнете веднага отговор за това, че в момента сме в една безпрецедентна здравна, а и икономическа криза и всички тези предложения, които имате, малко трудно ще се случат, когато се гасят други пожари? Не, аз казах вече, в годината, в която ние бяхме и сме в криза 20-та година, всъщност ние продължаваме да растем, тъй като догонването при нас е належащо по ред причини. Пазара на труда е гореш, все още няма работници, независимо от ръста на безработицата. Всъщност, ако погледнем данните на НСИ за миналата година, наетите лица са намалели само с 57 000 души. Това, между другото, отварям тази скоба. Вие казвате, ние продължаваме да растем, но само преди два дни, ако не ме лъжа паметта, ние попитахме нашите зрители в анкетата ни дали смятат, че доходите по някакъв начин са се променили по време на кризата. И всички казаха, че не са се променили, или ако са се променили, то са паднали надолу по-скоро. Вижте, как хората имат усещането, че не живеят по-добре, а всички ги убеждават, че не е така? Не, нас никого не. Не убеждавам. Ние всъщност договаряме заплати всеки ден и аз знам с колко сме увеличили заплатите там, където има синдикални организации. Съжаление, това не важи за всички. Никой не казва, че на всички сме им дали по 5 лева. Няма такъв филм, нали? Няма такава формула. В случай на минималната заплата, която расте за всички, които я получават със съответните пари. Но данните, които виждаме, всъщност са обективни. Усещането на хората е субективно и вие сте права. Точно така е. В условията на несигурност, когато не знаеш утре какви пари ще са ти нужни за здраве, за лекарства, за семейство, дали ще останеш без работа, защото и това не е ясно, макар че тези неща, които казвам, са вярни, несигурността е много, много, много висока. Тогава време ли вече? Това всъщност хората експонират върху себе си като несигурност, нестабилност. Разбира, нещо не е добре и се си прави крепеш. Тогава време ли е вече да се направи някаква по-конкретна оценка на всички мерки, които бяха взети през тази една година на правителството? Ето, тук съм ви подготвил една табличка, ако може камерата да я покаже. Данни на МВФ и наши изчисления показват колко процента, не знам дали може камерата да я види. Срещу вас камерата, сега да, всеки момент колегите ще покажат. Колко процента всъщност от брутния продукт са общо мерките, които всички държави членки в ЕС са реализирали през миналата година. Къде е България? България е предпоследна, съдна се само Румъния, 6,7% от брутния продукт, което на български език значи 8 милиарда лева. Всички сумарно мерки говоря тук и мерките, които бяха и през БНБ, ликвидността, Българска банка за развитие, всичко сума сумарно 6,7%. Най-големия процент, Италия 31% от тяхния брутен продукт, Германия е 15-16%. Защо така се случи? Това показва всъщност, че да, мерките не бяха малки, 8 милиарда за нашата икономика са сериозни пари, но средно европейският процент е 14,3, два пъти повече от нашия. Това е средният процент, който показва, че 21-ва година България има възможност да продължи мерките и да ги задълбочи. Фискална възможност имам предвид. Няма проблем с нито с дълга, спрямо брутния продукт. По никакъв начин нямаме ограничения. Имаме достъп до заеми, както знаете, достъп до този ресурс, за който говорим, който не е и заеми, който е грантов. Нищо не пречи от тогава така да продължим мерките както искаме. И тук идва нашето искане от премиера Борисов, което вчера всъщност заявихме с КРИБ, АИКБ и Подкрепа. Най-накрая тази мерка, която в края на миналата година беше договорена да променим всички те съвкупни 60 към 40, 80 към 20, 24 лева и какво ли не беше още, да ги променим с две простички мерки, както направи Германия още през април месец миналата година, а то е средното. Значи, когато човек е в предприятие, което е затворено, по някакъв акт на държавата, да получава 75% от своето брутно трудово възнаграждение за времето, за което е затворена, фирмата да бъде подкрепена с до 25% от нетните приходи от продажби, които е имала за съответния месец,
миналата година. Но пак през работодател ли човека да си получава парите или директно на работника? Да, през работодателя. Всъщност той оттам получава своята заплата винаги. Нали? Той работи при него и въпросът е да не го освобождава работодателя му. И това е смисъла на цялото действие. И да подкрепим дохода му от друга страна, без да работи човека. Той не работи, да получава тези 75 на 100. И втората мерка, която предложихме, да въведем пак немския ясен пример. Всъщност тук не говорим за числа, не говорим за пари. Защото като казват Германия, нека да бъде много богати, не говорим за механизми и правила. Какъв е той? Всъщност, фирмите, които изпитват пазарни шокове, вече независимо от пандемията, каквито и да са всъщност някакви пазарни причини и намаляват своите обороти, като цяло приходи от продажби е най-верният индикатор, с повече от 20% за съответния месец спрямо миналата година на съответния период, да имат право да въведат непълно работно време, т.е. да намалят 8-часовия работен ден. Сколкото часа го намалят, дали за тези часове да получат 75% пак от брутното часово възнаграждение от държавата. Тогава те милиарди или стотици милиони ще стигнат директно до фирмите, до хората и тогава фирмата ще е гъвкава. Когато има намалени съответно поръчки или продажби, ще знае, че на 20 души, не 8 часа, ще работят 4 часа. А за останалите 4 часа, някой, държавата разбира, ще им плати 75% от часовата надница и по този начин, в край краща, пак пазим заетостта, няма зад хората на улицата, но дохода в много голяма степен ще бъде запазят и те 6,7% от брутния продукт подкрепа на бизнеса и на хората може да стане двоен. А що се отнася до кредитирането, що се отнася до теглянето на кредити, които знаем и за хората, и за фирмите? Задлъжняха ли, ще се отвори ли нов проблем с връщането на тези пари? Аз не мисля, че хората са задлъжняли, намаляха спестяванията рязко всъщност. Всички спестявания, които бяха в малките диапазони до 1000, до 2000 лева всъщност са изтегляни масово през миналата година и в общи линии ние знаем поначало, че 2/3 от българите няма спестявания. Тая тема постоянно я повтарям по този начин, защото казвам... Появиха едно милионери, говорихме и за това да, миналата година. Значи, като кажем някакви числа, 60 милиарда имат българите в банките, ма българите знаем им имената сигурно, тези, които ги имат, нали така? Нали, 2/3 от българите нямат сметка в банката, никаква, а малките сметки, отново казвам, малките спестявания, миналата година заминаха, за да подкрепят бюджетите на домакинствата или за да имат бели пари за черни дни вкъщи в джоб, защото всеки иска да знае, да е сигурен, ако има малко спестяване ги е взял. Така че аз мисля, че няма задлъжнялост на домакинствата по-висока от обикновено, всъщност, но има намаляване на нискодоходните спестявания, т.е. най-малките спестявания. И на финала на нашия разговор, понеже всички се готвят или поне такива са сигналите за още тежки месеци, свързани с пандемията, това означава ли, че трябва и пазара на труда да е подготвен за още повече безработица? Ами, и да, и не. Със сигурност аз прогнозирам през тази година едноцифрено число на безработица. Тя стигна 7%, вярно. Има лек кръст през 7 месеци, но зимата това са нормални процеси. В второто месечие очаквам и заради сезона, който дори да не е ясен все още летния, все пак ще има някакъв сезон според мен, заради вакцинацията и така нататък. Така че очаквам в едноцифрено число безработицата, очаквам мерките, за които говорим тук, да се разширят и да се запазят в много голяма степен, които да подпомогнат запазването на заетостта и очаквам по този начин да запазим и дохода, разбира и потреблението, защото когато човек е на работа и получава дори леко намалена заплата и не работи в край краищата, той потребява. Щом потребява, брутният продукт расте и от тук нататък имаме мегдан и възможност за увеличаване на доходи. Това казвам, аз съм оптимист за тези 12-13%, че можем средната работна заплата да ви движим нагоре и да я приближаваме към заплатата за издръжка, т.е. тези пари, които са нужни на едно домакинство в българските реалности да живее прилично по нашите стандарти. Не веднъж обаче сме чували обяснението, че в момент на криза изобщо не е време за реформи. Само, че тази криза сега показа ли, че когато е трябвало да правим реформи, не сме ги правили. Проблеми, които са дълго отлагани, сега отново ли са на дневен ред и трябва ли да се правят реформи в този момент? Безспорно, най-спешната реформа според мен е реформата в социалното подпомагане. Там всъщност имаме отдавна брадясали проблеми, които част по-скоро новото правителство, което и да е то, трябва да се хване с нея. Много тежка реформа, но адски спешна. На пазара на труда друга реформа има, която не е направена, именно доставката на обучение за възрастни, всичко това, което е нужно за ученето през целия живот, дигиталните умения и компетенции, които задължително трябва да се бръкне в тая рана. Не може да има 1000 центрове за професионално обучение регистрирани в България. Това е смешно и несериозно. Това са пощенски кутии, които явно парят някакви пари, когато има европейско финансиране. Мога да продължа. В Националния план за възстановяване и устойчивост са описани 30 реформи.
за 4 години, които трябва да се случат. Тоест, сериозни реформи в икономиката, в социалната сфера, на пазара, на труда, те са обвързани с финансирането. Така че аз съм умерен оптимист, че заради това, че са обвързани с финансирането, а всички знаем, че то е нужно и спешно и трябва да стигне до фирмите, най-вече за зелена и дигитална трансформация, край краща, то оттам зелени и бели работни места, които дават шансове и оттам доходите, естествено, могат наистина с тези темпо, които са умерени от много. Те не са някакви измислени, да се натващаме с някой политик. Сега един казва 10%, 20-30, 50%. Но всичко това в една изборна година. Между два избора за парламент и президент. Избори има всяка година. Ако ви върна назад, 4 години подред, имахме всяка година избори. Така че ако чакаме да няма година за избори, значи хората никога не да получат увеличение на доходите. Да, когато обаче говорим за реформи, трябва да има кой да ги прави, да има сигурно управление за това. Да, благодаря ви много за този разговор.